Снайпер. Калашников. Драгунов. Най-познатият руски снайпер. Това е магазин от Бера до 3 стопкички. Снайперскоп стриктно за Драгунов. Един от най-яките снайпера е само на спринг. Това е тук да се подпреш глава. Гумено. За реален снайпер. Магазин. И цевка. Оброн. Това има 6 мм топкички. Теже. Около 5 кила, 4 кила. На пружина. И купува топчета с огромна бързина.